Здравейте! Тази седмица реших второто клипче в канала да бъде на тема домашни маски за коса. Какви съм си правила аз, от кои съм доволна и как са ми подействали. Като цяло ще се постарая да намеря снимка на косата ми преди, колко беше дълга и хубава. За мое съжаление, аз се доверих на една моя колежка и реших да си я скъса много. Отрязах 36 см коса и 34. Те бяха две опашки, даже още си ги пазя в салона. Исках да ги даря, писах на една организация, при което те ми отговориха, че има ли нужда от пари за заплати на перукерите, а нямат нужда от коса, при което това на мен ми прозвуча доста недобре. В смисъл, ти искаш да дариш нещо, което можеш да продадеш и едва ли не те ти искат пари, не ти искат дарението. Някакси не ми хареса това, което прочетох. И се отказах и за това вече 3 години си пазя опашките. Бяха вкъщи, сега са в салона, защото Георги искаше да ги изхвърли. И на мен ми е жал да ги изхвърля, но както и да имах доста дълга коса и не и да ми е била дълга от дете. Пуснах си я в последствие. Тогава, примерно, какво правех? Тогава правех най-минималното нещо, използвах хининова вода. Някъде отляво или отясно ще се постарая да оставим снимка на хининова вода, за да допиете представа, да знаете какво да търсите в аптеките. Аз я купувах от аптека, но предполагам я има и в някои супермаркети. Като цяло хининовата вода, как я използвах аз, след всяко миене на косата си я впръсквах в корена и втривах ето така с масажиращи движения. Горе-долу около, примерно да кажем, 5 минутки, нали, като да се напръска хубаво навсякъде, даже ми се стичаше вода по главата, надолу по лицето, но пък аз исках много хубаво да напръскам, за да има резултат. Мисля, че тогава това ми помогна доста, честно казано. И също така тогава малко аз бях изпаднала в някаква мания, мих си косата всеки ден, защото я чувствах мръсна, сега самия през 2 до 3 дена общо взето. Нямам време вече толкова много да се занимавам да я мия всеки ден. Също така, както тогава, така и сега, спрях да използвам сешоар. Знам, че за това нещо има хиляди различни мнения. Колко е полезно да спре да се използва сешоар, колко е вредно, как можеш да настинеш и така нататък. Като цяло аз не съм имала проблеми с това. Единствено в стария апартамент, в който живеехме преди над половин година вече, там нямаше климатик в спалнята и това ми беше проблем, нали? Защото ми ставаше през зимата така студено и малко се схващах и тогава се сушах по-често, което не ми подейства добре на косата. Защото с времето, както тогава, така и сега, аз установих, че при мене, поне за моята коса, подчертавам за моята коса, защото всяка коса е различна, както всяка кожа, всеки организъм като цяло, за моята коса сешоара не действа добре, изсушавам я много повече от пресата и ми се изгаря много по-бързо косата, когато се суша с сешоар. И затова аз спрях и сега, както и тогава. Та тогава, когато имах много дългата коса и порасна много и беше много хубава, съжалявам, че забравих да я взема от салона, за да мога да ви я покажа в това видео. Но пък ще поставим снимка да видите колко дълга ми беше. Общо взето се пръсках доста често с хининова вода. Това правих тогава. Не съм правила някакви маски за дължините или нещо подобно. Наблягах на хининовата вода и на миенето всеки ден. Даже не всеки път си правих и маска в банята, когато си мия косата тогава, честно казано. Сега вече, когато, както виждате, косата ми е изрусена в краищата, полагам малко по-така съсредоточени грижи, поради една грешка с изсветляване и така нататък, се наложи доста дълго време да полагам още повече грижи, което беше доста голям дискомфорт за мен. Имайки преди, че аз не съм от този тип жени, които обичат да си слагат по 101 неща на главите, на лицата и така нататък. И някакви такива ситуации на мен ми докарват дискомфорт, защото трябва да отделям от времето си, вниманието си, да се занимавам с това.
Както и да е, ще потърся снимка и ще ви покажа колко ми беше изгорена косата. Беше просто брутално изгорена, защото фризьорката първо малко ме обърка цвета, след това аз си направих обливка с кафяво, за да залича този цвят, защото бях станала буквално синя в дължините и беше трагично, просто малко... Изобщо не ми отиваше кафяв корен и синьо-сиви, най-вече сини дължини. Имах тогава и бритон, и той беше син. Просто не ми отиваше, на мен не ми отива чак такива шарени визии. Пък и аз самата съм си малко така по-традиционалист. Така че, да, не беше моето. Та сложихме кафява обливка, обаче аз след това започнах да си искам пак русото. Като цяло, за да си отрежа косата, това беше една от причините. Фризьорката тогава ми каза, понеже аз се бодисвах 2 години с черна коса, с черна боя, нали, и след това минах към кафява боя, но фризьорката, която ми правиш косата тогава, каза, че нямало да може да ме обезцвети и да ми направи баляжа, че така и така ще се изгори косата и по-добре да я скъсим, за да може да направим баляжа по-лесно, което в последствие осъзнах, че било пълна глупост, защото при сегашната ми фризьорка, която ходя, ще оставя отдолу под видеото нейния инстаграм, за да може които от вас искат да я намерят по-лесно. Та при фризьорката, която сега ходя, отидох също с на някои места черна боя върху косата и тя така успя съвсем лесно и бързо да си ми направи баляжа и да ми обезцвети косата, без да ми я изгори, което беше много важно, защото тя без това, като отидох при нея, все още беше доста зле. Тя все още даже не е на 100% възстановена. Имам отпред кичури, които имат нужда от подстригване. И в момента ги чакам да пораснат максимално много, за да се отрежи последните така, няколко сантиметра изгоряло, което станало все още. Но поне още малко и свърши тази мъка моя. Общо взето, нали, изгори ми се много косата и започна моето търсене на маски, на серуми, на какво ли не за растеж. Витамини, съм си купувала от аптеката да пия, каквото се сетите. Просто само и само да ми порасте максимално бързо косата, защото тя ми беше ето до тук. Даже когато се отряза изгореното, защото то се налагаше постоянно да се реже, понеже беше баляж започваше от тук. Следователно тази цялата част беше за подстригване. Представете си колко много имаше за подстригване. И постоянно трябваше да се реже, имах моменти, в които косата ми беше ето толкова къса, не ми се допираше изобщо до раменете. Не че не ми допадаше и тази визия, но предпочитам по-дългата коса като своя визия. Общо взето, в началото започнах, реших, че искам да се доверя на така прочути марки, които мои клиентки са използвали, от които са доволни. Примерно, първото, което използвах, беше на Тиандее серум за растеж с шампуан, серум и маска. Честно казано, не видях голям ефект от тази терапия за растеж на Тиандее, така че не бих ви я препоръчала. Много мои клиентки познати казват, че са доволни, но лично при мен не подейства така по очаквания начин. Като така прочути, в случая тази не е за растеж, но примерно съм доволна много от терапията на Миаманте за заздравяване на косата. Наистина ми я прави доста мека, доста хубава. В момента не я използвам, защото я използвах преди няколко месеца и сега съм си дала почивка от нея, за да може после като я използвам пак да видя така вау ефекта. Правила съм си маски за растеж. Ето, това е първата домашна маска, която съм си правила. С рециново масло. Всъщност тя не е първата през живота ми, но първата, за която се сетих, с рециново масло. Много от вас са запознати с продукта, доста известен в социалните мрежи като цяло, като продукт, който помага за растежа на косата. И доста жени са доволни. При мен
също нямаше кой знае какъв резултат от рециновото масло, за съжаление, но препоръчвам го. Смятам, че ако не помага чак толкова много за бързия растеж, то поне със сигурност ще ви заздрави косата и ще се чувствате доста по-добре. Някъде ще оставим снимка и на рециново масло, как изглежда, какво да търсите. Как се прави маска с рециново масло? Като цяло вие може да се съчетаете рециновото масло с различни други съставки. Примерно бих ви препоръчала, ако искате да си направите маска за растеж с рециново масло, да добавите една супена лъжица канела, защото тя ще така забърза циркулацията на кръвта и ще предизвика, също така ще помогне много за бързия растеж на косата. Ще ви заздрави също много израсналата коса, поне така съм чела, и ще стигна в последствие и защо препоръчвам канелата, нали? Според мен, ако примерно си направите така две супени лъжици рециново масло и една супена лъжица канела, ще ви подейства доста добре. И как да го направите? Смесвате си двете неща, втривате в скалпа, завивате с найлоново пликче или шапка и след това с кърпа, нали, завивате отново или с зимна шапка, поне аз така правя, за да се загрее максимално добре и да подействат съставките. Друга маска, която е доста известна, тя също може да се съчетае с много други неща, е маската с 3-витаминол. Или така да кажа, конския витамин. Използвала съм между другото и конски шампуан, освен че мирише гадно, не видях резултат от него. Но все пак трябваше тогава да пробвам абсолютно всичко, което можех да пробвам, за да ми порасте по-бързо косата. Както казах, съм си купувала да пия и витамини от аптека, и серуми също от аптека, вече там не си спомням името, но не бях също много впечатлена спрямо парите, примерно, които дадох. Тази 3-витаминола, моя близка приятелка го ползваше, когато бяхме малки. Тя остана доста доволна, така че смятам, че също е добър продукт, но може би при всеки човек различно би подействал. В моя случай не ми подейства кой знае какво 3-витаминола, така че няма какво да кажа за него. Но иначе как се прави? Той се прави общо, почти всяка една маска, която ще спомена сега, се прави по един и същи начин. Намазвате в скалпа, нали, втривате и стоите около 2 часа, за да подейства максимално. Вече с 3-витаминола, понеже е доста по-силен продукт, може да стоите по-малко време. Разбира се, след направата на всяка една такава маска, се измивате след това хубаво косата с шампуан, нанасяте си маската, която си използвате, и си потушавате косата или оставате да изсъхне, както аз правя. Та 3-витаминола, аз лично съм го използвала само него, не съм му добавяла други продукти, но примерно отново може да се добавят някакви други съставки. Преди малко прочетох за маска с 3-витаминола, даже в която има газ и водка, но може би има значение да се добавят тези неща, даже имаше и лимон. Нова киселина също в тази маска, но като цяло, като напишете в Google, ще ви излязат доста различни маски за растеж, особено ако напишете маски с 3-витаминол, и вие можете сами да си изберете спрямо съставките коя маска ви харесва най-много да направите. Но дори да направите само с единия продукт, все някакъв резултат ще имате. И нека да стигна до маската на маските. Преди няколко месеца така си разглеждах за различни маски за растеж и общо взето попаднах на едно видео в YouTube. Тогава все още даже аз нямах YouTube канал. Занимавах се само с TikTok. Даже мисля, че и Инстаграма не си го развивах по никакъв начин. И попаднах на едно видео в YouTube. Не си спомня на кое момиче, за съжаление. Но ви благодаря страшно много, че е решила и направила това видео, защото за мен лично беше много полезно. И то беше за маска за растеж на косата с горчица. Какво представлява тази маска? Представлява 3 супени лъжици горчица,
3 супени лъжици масло от авокадо и една супена лъжица канела. Ето защо по-рано ви казах и за канелата, защото наистина смятам, че е важна съставка, за да помогне. Преди малко прочетох в Google и за маска, пак така с канела само че, и горчица, само че в Google беше, в този сайт беше с кокосово масло. На някои места съм чела, че молекулата на кокосовото масло е прекалено голяма и не може да навлезне в косама. Не знам колко е вярно това и колко е истина. Но, примерно, съм си правила преди маска за заздравяване на косата. Нали всички го хвалят кокосовото масло, че ти прави косата супер мека, заздравява я. И в този момент, в който ми беше супер изгоряла косата, си правих такава маска с кокосово масло и аз не усетих никакъв резултат от нея. Единственото, което направи, беше да ми бутне боята до някаква степен, защото кокосовото масло или киселото мляко бутат отенъци, боя, така че внимавайте. Имах въпрос, защото в TikTok съм качвала клипчета за маската с горчица, дали боядисва косата или дали вреди на боя по някакъв начин. Лично на мен по никакъв начин не ми вреди, не ми бута боята, не ми отцветява косата или поне аз не съм забелязала. Дори, примерно, да сте руси, по някакъв начин да ви отцвети косата, след няколко дена ще падне това отцветяване със сигурност. Маската, както казах, 3 супени лъжици горчица, 3 супени лъжици масло от авокадо и една супена лъжица канела. Смесвате добре тези съставки. След това втривате в скалпа, като си разделям аз косата първо на прав път и после почвам да обръщам, за да втрия навсякъде, отпред, отзад, отстрани. Хубаво така да се втрие. Честно казано, тези 3 супени лъжици и така нататък на мен ми идват малко в повече и винаги ми остава количество, което изхвърлям, така че може да намалите малко количеството. Нали, все пак, за да не изхвърляте ненужно продукт. Намазвате добре. След това, както и с другите маски, си хващам косата, завивам с нейлоново пликче и случай аз, понеже да не ме дразни кърпа, да ми стои някъде около врата, си слагам зимна шапка, както и моя клиентка, тя също така си слага зимна шапка, за да е по-удобно и отново да се нагрее и да даде нужния желания, ефект и резултат. Честно казано, аз наистина от тази маска съм най-доволна. Препоръчвам я с две ръце, с два крака. Забравих да добавя, че съм пробвала и метода с корен от Репей. Видях го също от доста така известна ютубърка. Така да кажа, няма да споменавам имена. Повечето от вас предполагам, че се сетят. Да пробвах това и с корен от Репей. Общо взето какво правите. Сварявате, запарвате корена от Репей, прецеждате, нали, течността и с получената течност се сипате примерно в някакво шишенце и си я впръсквате както хининовата вода в скалпа. Втривате, примерно престоявате една нощ и на сутринта измивате косата. Общо взето не усетих резултат от този корен от Репей, въпреки че доста време пробвах. Но пак казвам, при всеки е различно, може при мен да не е дало резултат, но все пак ви го давам като идея. На това момиче и беше помогнало, така че може и на други хора да помогне. Това, че при мен не е подействало, не е фактор. В случая аз казвам, кое на мен ми е помогнало най-много, но давам идеи и за други маски. Като цяло, както казах, на мен най-много си ми помогна тази маска с горчица, канела и масло от авокадо. Иначе за дължините, моя клиентка ми е споделяла за маска с яйце и мед, за да ви станат по-меки дължините. Скоро мисля да я пробвам и ще споделя мнението си с вас в някой мой влог. Така, общо взето това беше разказа за моята коса, за маските, които аз съм изпробвала, методите, които аз съм изпробвала. Не знам дали клипчето, видеото е станало така достатъчно дълго, достатъчно запълнено с информация,
доста късно вечерта, между другото. В момента е 11:30. Сега намерих време и сега така почувствах да седна да снимам това видео. Тази седмица се забавих малко. Днеска сме понеделник, по принцип винаги в събота и в понеделник пускаме видеята в 10 часа. Даже получих въпроси от някой от вас, защо днес няма в 10 часа видео. Причината е, както видяхте в последните ми влогове, че напоследък съм доста заета на работа, нямам почивни дни и общо взето исках днес през деня така малко да си почина. Не че успях на 100%, но колкото толкова. Сега пак 2 седмици съм на работа без почивка и затова може да се получат някои забавения с клипчета и такива неща. Надявам се да не ми се сърдите. Ще се постарая все пак всичко да си върви както трябва. Надявам се да съм ви била полезна по някакъв начин с това видео, да ви е било интересно. Ако е било така, ударете по един лайк. Ако имате мнение по нещата, които изговорих, пишете в коментарите, ще ми е интересно да прочета. Особено аз наистина силно се вълнувам от темата коса. Все пак в момента се още се опитвам да си я пускам. Така че пишете в коментарите. Ако сте пробвали някои от тези маски, също пишете в коментарите. Ако сте пробвали маската с горчица, след като сте я видели от мен, ще съм доволна да разбера дали усещате и вие резултата, дали на вас ви е харесала. Също така, ако не сте се абонирали за моя канал, ще съм благодарна да го направите. Ако искате, ме последвайте и в другите ми социални мрежи, Instagram, TikTok. В Instagram се старая да има често giveaway игри, както в момента има няколко, на които им остава още малко време. Така че, ако не сте участвали и ви харесват наградите, може да се включите, разбира се. Много ви благодаря. Скоро и лека вечер от мен или прекрасен ден.